Учение и работа. Утринно слово от учителя, държано на 23 септември 1934 г. град Русе. Като изучаваме живота, ние виждаме две забележителни неща. Едните са обикновени, а другите – извънредни. В обикновените неща всички хора си приличат. В тези неща съществува голямо еднообразие. За пример, хората ядат, пият, дишат, говорят, почиват по един и същ начин. Пък и като умират, пак виждаме някакво еднообразие. Умрелите хора си приличат. Те са кротки, на никого лоша, обидна дума не казват. Обаче има нещо неприятно в умрелите хора. Те миришат. Телата им се разлагат и започват да миришат лошо. Човек умира поради прекъсване на връзката си с първата причина на нещата. Когато животът на човека не е в съгласие с Божествение, виждаме, че смъртта неизбежно го следва. Отнеме ли достъпа на въздуха до човека, той непременно ще умре. Държите ли го дълго време без вода и без хляб, той непременно ще умре. Следователно, човек умира, когато се прекъсва връзката му с живота. Що се отнася до извънредните работи? Там съществува голямо разнообразие. Затова казваме, че обикновените работи са човешки, а извънредните – божествени. Често хората скърбят, страдат, смущават се вътрешно, без да знаят дълбоката причина за това. Щом няма видима, външна причина за скръбта им, тогава причината е вътрешна и се дължи на факта, че между Бога и човешките души има някакво препятствие. Това препятствие не позволява да става правилна обмяна. Какво трябва да направим, за да възстановим връзката си с първата причина? Махнете препятствието от пътя си. Можем ли ние сами да го махнем? Както сами сте го сложили, така и сами можете да го махнете. Ако друг някой беше поставил препятствието на пътя ви, мъчно бихте могли да го махнете. Като поставя известно препятствие на пътя си, човек не подозира какви последствия могат да се родят. Щом лошите последствия почнат да се явяват едно след друго, човек скърби, страда, но никой не знае кой е виновник за страданието му, нито къде се крие причината за тези страдания. Откак свят светува, човек все е страдал. И до днес още страда, но все пак се замисля върху делата си. За да избегнат страданията, хората мислят какво говорят, как постъпват и така нататък. Днес те са по-умни, отколкото са били в миналото. Един ден, когато поумнеят още повече, те няма да страдат. Ако и тогава страдат, поне ще разбират смисъла на страданията, ще знаят причината и ще ги използват разумно. Много от страданията на хората не са предвидени в Божествения план. Те сами си ги причиняват. Тези страдания именно могат да се избегнат. За пример, който се влюби в парите си и трепери за тях, като за нещо свещено, без което не може да живее, откраднат ли парите му, той страда, мъче се, дохожда до отчаяние. Да се влюби човек в златото, това представлява особен род престъпление. Златото нито се яде, нито се посажда. И то има своя цена, но тя е повече външна, отколкото вътрешна. В този смисъл човек трябва да разбере вътрешната цена, вътрешната стойност на златото. Иначе гледали на него само като на материално богатство, което може да го ползва на физическия свят, човек неизбежно ще се спъне.
На физическия свят човек може да се ползва от златото, но влезе ли с него в духовния свят, цената му съвършенно пада. Там искат от човека вътрешно злато. Тогава защо е това богатство, което може да ви причини ред страдания и спънки? Това не значи, че човек не трябва да бъде богат. Бъдете богати. Стремете се към богатството, но към истинското богатство, което ни ръжда разяжда, нито молец го напада. Днес хората си служат повече с книжни пари, които един ден могат да се обесценят. Ако сте богати, бъдете богати с звонкови пари, с чисто злато. Каква е стойността на книжните пари? Преди войната още, един българин внесъл в Българската народна банка сума от 600 000 германски марки. По това време германската марка имала цена. Той си мислил, че бил осигурен вече за цял живот. Какво станало в последствие? След всеобщата война, германската марка спаднала толкова много, че сумата 600 000 лева се равняваше на по-малко от 10 стотинки български пари. Този господин получил писмо от банката да се яви и получи вложената от него сума, защото нямало смисъл за такава малка сума да държат отделна партида в книжката си. Като се явил да получи вложената сума, той трябвало да внесе още някаква сума, за да допълни стойността на 10-те български стотинки. Какво може да направи днес човек с 10 стотинки? Докато мисли, че се осигурил, човек често се изненадва от живота и вижда, че това, на което разчитал, се е обесценило. По това време един обяд в Германия е струвал милиарди германски марки. Най-после германците видяха, че с цената на своята марка не могат да постигнат нищо и започнаха постепенно да вдигат стойността й. Съвременните хора се намират почти при същото илюзорно положение в живота си. При каквото държавите в финансово отношение. Днес те разчитат на парите, на здравето си, на знанието си, на силата си. Но един ден ще видят, че всичко това се е обесценило. Не струва даже и 10 стотинки. Лягат здрави и читави, но сутринта стават болни. Лягат богати, силни, но сутринта стават сиромаси, слаби. Защо? Тяхната монета е спаднала. На какво се дължат тези неща? Вързали са ги материално. Приятелите им, с които са яли и пили в миналото, днес идват със своите полици. Искат да им се плати. Докато не им се плати или докато не обещаят, че ще им платят, те няма да ги пуснат. Христос лесно се справяше с тези същества. Той лесно ги пъдеше навън. От духовно гледаще всички болести, спънки и мъчноти в живота се дължат на ниши ненапреднали същества, които влизат в човека и го връзват по различни начини. Така те му създават ред препятствия, от които мъчно може да се освободи. Това поддържат и съвременните учени. Те казват, че болестите се дължат на различни микроскопични ниши същества. Микроби, които влизат в човешкия организъм и го разрушават. Съвременните хора често изпадат в положението на онзи колар, който бил изигран от един млад, 19-годишен момък. Коларят отивал в града. По пътя го настигнал младият момък и го помолил да се качи на колата му, защото имал някаква бърза работа в града. Коларят се съгласил и момъкът се качил на колата. По едно време коларят спрял конете. Слязал от колата и казал на момъка: «Дръж гема на конете. Ще се отбия на това ханче да свърша една работа». Момъкът взел гема в ръцете си.
ударил конете с камшика и започнал силно да препуска. Като свършил работата си, коларят видял, че колата му не била на мястото си и останал изненадан. Пред ханчето нямало нито кола, нито момъка. Няколко часа наред трябвало коларят да бяга, за да стигне колата си. Какво показва този пример? Младият, но лош момък представлява лошите мисли, чувства и желания в човека. Не давайте гема на вашия кон, т.е. на вашия ум, в ръцете на лошите мисли и чувства. Защото в момента, когато вие се отбиете от пътя си, те ще ударят коня ви и ще избягат. И след това, дни, месеци, а понякога и години наред, трябва да тичате след колата си, да освободите ума си от ръцете на младите злосторници. Като се намерите пред мъчноти и несгоди, вие се оплаквате от живота си. Намирате, че е тежък, лош. За да бъде животът ви добър, вие трябва да бъдете умни. Умният човек всякога изпълнява волята Божия, вследствие на което разбира кое е добро и кое е лошо, кое е положително и кое е отрицателно. За умния човек животът и на земята, и на небето е добър. В първата глава на битието е писано за създаването на света. Много трябва да учи човек, за да разбере вътрешния смисъл на тази глава. Разбере ли битието, човек ще дойде до онази абсолютна вяра, с помощта на която може да съгради своят живот, т.е. да го преустрои. Старият живот е отживял вече времето си. Казано е в писанието. Старото небе и старата земя преминават. Аз ще създам ново небе и нова земя. Човек трябва да бъде готов да живее в новата земя и в новото небе. Какво представлява старото небе и старата земя? Те могат да се уподобят на стари, овехтели дрехи, закърпени с безброй кръпки, но повече не могат да се кърпят, не издържат. Какво трябва да прави човек със старите си дрехи? Той трябва да ги хвърли, да си купи нови дрехи и да се облече с тях. Нови, светли дни пристигат. Те изискват нови, чисти дрехи, нова, светла премяна. Новите дрехи представляват новото небе и новата земя, които сега се градят. Изгорете старите дрехи и с нови се облечете. Нито своите стари дрехи носете, нито чужди стари дрехи обличайте. Старите дрехи, както и дрехите на болни хора, слагайте в огъня. Ако искате шивач да ви шие дрехи, той трябва да бъде добър, здрав човек. Ако купувате хляб, търсете добър, здрав фурнаджия. Каквато работа и да вършат, болните хора предават своите болезнени състояния на всеки, който се докосне до това, което те са направили. Следователно, с каквато работа и да се заемете, човек трябва да я върши с любов, с вяра, с вътрешно разположение. Без вяра и без любов нищо не се постига. Дом, общество, държава, съградени без вяра и без любов, не устояват. Живее ли без вяра и без любов човек, всякога ще страда. Ще става и ще ляга, ще яде и ще пие, но работите му ще бъдат неуспешни. Искаш ли да разрешиш въпросите си правилно? Внеси любовта в душата си. Живееш ли в безлюбие? От ден на ден ще се проваляш. Какво представлява безлюбието и какво любовта? Градина посадена с доброкачествени плодни дървета, с богата, добре разработена почва, но поставена на безводно място,
представлява човек в сърцето си и в душата си, на когото няма любов. Този човек живее в безлюбие. Пуснете ли вода в същата градина, в скоро време тя ще се превръща в рай. Цветя цъфтят и разнасят благоуханието си. Плодове зреят и птичките весело пеят. Това е човек, в душата на когото любовта царува. Водата е любовта, която всичко полива, а сушата е безлюбието. Вярата пък представлява път, канал, по който водата тече. Затова е казано, че с вяра всичко се постига. Където е вярата, там идват благата. Вярата усилва ума. Човек може да изучава само онова, в което вярва. Всяко нещо, в което човек не вярва, нито може да го изучава, нито може да го направи. Всичко, което човек е постигнал в живота си, се дължи на неговата вяра. Всички изобретения на великите, научените хора се дължат на тяхната вяра. Който вярва, той ще бъде здрав. Който не вярва, той не може да се лекува, вследствие на което и болестта му ще го следва. Не може да има вяра онзи, който няма връзка с Бога. Вярата е връзка между Бога и човешката душа. Както през очите човек възприема светлината, чрез ушите звука, чрез устата храната, така и чрез вярата той свързва душата си с Бога. Изгубили вярата си, той прекъсва връзката си с Бога. Щом тази връзка се прекъсне, човек е изложен на неуспехи, на мъчноти и на страдания. И тъй. Вярата е потребна на човека, за да се справя с всички противоречия и да превъзмогва страданията и мъчнотиите в живота си. Имаш ли вяра, скръбта ти ще се махне, болката ти ще престане, сиромашията ти ще изчезне. С вяра човек всичко може да постигне. Вярата е път на любовта. С други думи казано, любовта идва по пътя на вярата. Наистина, когато някой добър приятел дойде в дома ви, вие трябва да му направите път. Когато някой цар посети една държава, всички нейни поданници му оказват добър прием. Следователно, иска ли човек да дойде любовта в него, той първо трябва да има вяра, тоест да приготви пътя, по който любовта ще дойде. Щом любовта дойде, с нея заедно идват и благата. Живот без блага е като земя без вода. Иска ли човек да придобие любовта, той трябва да има силна вяра. Силна вяра, силни желания правят човек силен. Да бъде човек силен, това не значи да се налага на другите. Силен човек е онзи, който може да заповяда на себе си да се справя с своите вътрешни противоречия и да върви напред. Силен човек е онзи, който организира своите енергии и ги отправя в посока, която всякога го повдига и помага за растението му. Ама ние сме слаби хора. От вас зависи да бъдете силни, да изработите в себе си онзи път, по който любовта ще дойде. Дълъг е този път, но приятен. Като живее 120 години на земята, човек сам ще види какъв път си е изработил, през къде е минал и какви усилия е правил. Малцина са изминали този път. Тъй като хората някога са вървели и вървят, те са били изложени на големи падания и ставания, на големи клатушкания. Защо? Вечер са пътували. Човек трябва да пътува през деня, когато слънцето грее, да види колко красив е пътят,
който човешката душа минава. Като четете първата глава на Битието, в която се говори за създаването на света, там можете да видите пътя, по който човешката душа трябва да мине. Този път е път на зазоряване, защото човек минава от тъмнина в светлина, от смърт в живот. Смъртта е тъмнина, нощ, а животът – светлина, ден. Човек трябва да излезе вече от тъмнината, от нощта на живота, където никой не може да работи. Нощта не е плодоносна, а смъртта не носи никакво щастие. Сега, за да успявате в живота си, вие трябва да се спирате само върху ония неща, които са потребни. Непотребните слагайте на страна. От какво се нуждае гладният? От хляб. Като му дадат хляб, той първо го поглежда, да не е му хлясал. Щом се убеди, че хлябът е пресен, той веднага започва да яде. Речете ли му да държите лекция за произхода на житото, за неговото растене, отглеждане, смилане на мелницата, гладният ще каже: «Моля ви се, дайте ми парче хляб, защото съм гладен». Щом се нахрани, той ще каже: «Сега вече можете да ми говорите за произхода и развитието на житото». Не е гладен онзи, който се интересува от въпроса за растенето на житото, за смилането му в брашното, за начина, по който се меси хляб и така нататък. По същия начин, мнозина от вас искат да знаят, като умрат, къде ще отидат, как ще ги посрещнат и така нататък. От вас зависи, къде ще отидете след смъртта си, как ще ви посрещнат и така нататък. За вас е важно да учите. Ако учите, ще отидете на добро място и добре ще ви посрещнат. Не учите ли? Нищо добро не ви чака, нито на земята, нито на небето. Ако работите, навсякъде ще ви приемат добре. Ако имате вяра, каквото желаете, ще постигнете. Събрали се неколцина вярващи – католик, евангелист, православен, мохамеданин, будист, евреин – и започнали да спорят помежду си, кой има най-право верою и кой ще поеме първо място около престола на Бога. Случило се, че пръв умрял католикът. Той веднага се запътил към райската врата и похлопал. «Кой там?» Аз съм еди кой си католик, ида да заема първото място, което ми е определено заради правото на моето верою. Тук няма никакви католици, нито пък е определено първо място за някакъв католик. Слезте на земята. Там съществуват деления според вярата на хората. Тук никакви деления не съществуват. Тук има само синове Божии, които обичат Бога и го признават за свой баща. Имената и службите, които хората носят на земята, ни най-малко не определят техните места на небето. След католика се изредили и останалите вярващи, които спорили на земята върху въпроса, кой ще заеме първото място на небето, но всички получили един и същ отговор. Следователно, докато човек мисли, че като християнин, будист или мохамеданин ще влезе направо в небето и ще заеме първото място, той е на крив път. Има ли такава мисъл в главата си? Веднага ще го върнат назад, ще му кажат, че има още много да учи. Ако не знае да пее както трябва, пак ще го върнат на земята. Не правят ли същото и в училищата на земята? Ако ученикът не е свършил четирите отделения, не го приемат в прогимназия. Ако не е свършил прогимназия, не го приемат в гимназия. И най-после, ако не е свършил гимназия, не го приемат в университет.
Ако за ученика на земята е мъчно да минава от по-долно училище в по-горно, колко по-мъчно е за човека да мине от земята направо в небето. Колкото е възможно болна мома на смъртно легло да се ожени и да създаде дом, толкова е мъчно човек да влезе в небето между светлите и възвишени същества. Само здравата мома може да се ожени и да създаде дом. Само умният, работливият човек може да стане виден, да се прочуе в света. За да дойдете до това положение, вие трябва непрекъснато да учите. Започнете като малките деца, от азбуката, и непрекъснато се упражнявайте. Започнете от буквата А, като начало на новия, на най-малкия живот. Като научите буквата А, ще отидете към втората буква, Б, с която Бог е започнал създаването на света. Без азбука човек не може нито да пише, нито да чете. Щом не може да пише и да чете, човек се лишава от възможността да влезе във връзка с разумните и добри същества. Всяка дума в езика е отделна буква в азбуката. Чрез думите човек изказва своите мисли и чувства и по този начин влиза във връзка и разбирателство с окружаващите. Всяка мисъл, всяко чувство оказват известно влияние, както върху самия човек, така и върху ближните му. Ако пипнете пулса на добрия и на лошия човек, ще видите, че те коренно се различават. Пулсът на добрия човек бие по един начин, а на лошия – по друг начин. Изобщо, добрият и лошият човек се различават по много неща – по температурата на тялото си, по миризмата си и така нататък. От добрия човек се разнася такава миризма, каквато най-ароматните цветя отделят от себе си. И тъй. За да постигне желанията си, човек се нуждае от вяра. Приложете вярата в живота си, да видите какви резултати ще имате. Не може ли да се живее без вяра? Да живеете без вяра, това значи да сте лишени от светлина. Колкото и да е богат един замък, вие не можете да се ползвате от него, докато кепенците на прозорците му са затворени. Отворят ли се кепенците на този замък, вие виждате всичко около себе си и се радвате на красотата му. Големи богатства се крият в човешкия ум и в човешкото сърце, но човек може да ги види само чрез вярата. Днес, при големите богатства, които Бог е вложил в човека, последният ходи като просяк тук-там да иска нещо. Човек има цял чувал брашно в дома си, но като не знае как да го замеси, той ходи от къща на къща да му дадат парче хляб. Вземи вода, малко квас, разбъркай ги, сложи брашното вътре, намеси всичко и ще направиш хляб. Съвременните хора сами могат да си правят хляб, баници, различни сложни ястия, но вярата си не могат да приложат. Според мен няма по-лесно нещо от това да приложи човек вярата си. Ще приведа един пример от живота, да видите какво значи човек да вярва. Като виждал страданията на хората, един английски лорд си поставил за цел да направи опит, да види коя е причината за страданията им. Опитът му се състоял в следното. Той дал едно обявление във вестника, че прощава дълговете на всички свои длъжници, които възлизали на 500 души. Същевременно той определил деня и часа, когато иска да се срещне с тях в дома си. Като прочели обявлението по вестниците, длъжниците на лорда си казали: «Нашият кредитор е намислил да ни устрои някаква примка. Като ни събере в дома си, той ще ни застави по някакъв начин да се издължим».
В определения ден те се събрали пред къщата на своя кредитор и започнали да разискват върху въпроса, защо ги вика кредиторът им и трябва ли да влязат при него. Обаче един от длъжниците на лорда, беден окъсан човек, дошъл до неговата къща и не се спрял да разисква заедно с другите, защо го викат. Трябва ли да влезе вътре или не, но направо влязъл в дома на лорда и похлопал на вратата. Какво обичате? Дойдох при вас като ваш длъжник. Къде са другите? Вън. Значи от 500 души само един е повярвал, че лордът е готов да прости дълговете им. Днес всички хора, като длъжниците на лорда, стоят пред вратата на Бога и философстват върху въпроса, защо Бог ги е повикал при себе си и трябва ли да влязат при него или не трябва. Дойдете ли до вратата на Бога, всякаква философия трябва да остане настрани. Влезте при Бога с всичката си вяра към Него. Щом влезе при Бога, човек ще се освободи от товара, който от векове носи на себе си. Освободи ли се от своя товар, животът му ще се осмисли. Сега ще се върна към примера за лорда и бедният му длъжник. Като влязал при лорда, длъжникът се поклонил учтиво и чакал какво ще му кажат. Лордът му казал, че прощава всичките му задължения, като същевременно му дава възнаграждение от още толкова, колкото е дългът му. Иди сега от дома си и живей спокойно според Божиите закони. Останалите длъжници, като разбрали как е поступил лорда с бедния и окъсан длъжник, съжалявали за своето недоверие към лорда, но било вече късно. Днес всички хора стоят пред прага на Божието царство и се колебаят да влязат или не. Дяволът обаче ги съветва да не влизат. Той им казва: «Млади сте още. Не е време да влизате там. Вие трябва да си поживеете, да се порадвате на свободата си». От тук произлиза твърдението на хората, че младият трябва да си поживее, а старият да си почива. Кой ще работи тогава? Не. И млади, и възрастни, и стари, всички трябва да работят. До сега хората само са се мъчили и трудили. Те още не са работили. Няма по-приятно нещо в живота от работата. Според мен, младият трябва да придобива вяра. Възрастният да работи, а старият да учи. Сегашните хора не успяват в живота си, защото са разбъркали местата на всички неща. Дали сте млади, възрастни или стари, щом мине през ума ви някаква божествена мисъл, приемете я и я реализирайте. Тя е подобна на плод, а всеки плод озрява, само когато се постави на мястото си. И тъй, младите да вярват, възрастните да работят, а старите да учат. Като живеят по този начин, хората ще напредват, ще се разбират помежду си и ще се обичат. Само при това положение човек ще може да разбере, че има един Господ в света, един Спасител – любовта, и един Учител – мъдростта. Новото учение изисква от всички да придобиете вяра и да следвате пътя на любовта без никакво колебание, без никакво съмнение. Утринно слово от Учителя, държано на 23 септември 1934 година в град Русе.